Здравейте на всички! Днес ще ви представя топ 10 най-добри приложения за седмицата. Те ще бъдат представени на Samsung Galaxy S. Първото приложение, с което ще започнем, е ето това App Backup and Restore. С това приложение можем да правим бекъп на инсталираните от нас приложения, освен системните. Например, това. Правим му бекъп. Готово. Вече го имаме тук. Сега ще го деинсталираме. Така. Това приложението вече го няма. Ето, няма иконката. Сега ще се върнем в приложението App Backup and Restore. Отсъхаме тук, даваме Restore. После да изчакаме малко и ето. Приложението се инсталира и отново го имаме. Нека да преминем към следващото приложение. То е QR Barcode Scanner. Извинявайте. Цъкаме тук. Трябва да изчакам малко. И нека да сканираме баркодът на тази кутия. Само да го открия. Ето така. Готово, вече е сканирано. И може да открием и да ни изкарва сайта, на който препраща този код. Ето shopasos.com. Това е целта на приложението. Следващото приложение е доста интересно. OhmyGIF. В някакъв път става така с програма, също като е тази звездичка, се бъгва, но не е много често. С тази програма можете да разгледате всякакви гифчета. Ето. Да може да ги теглите. Примерно това може да ги теглите като GIF или видео. Да видим примерно GIF. И готово. Имате също опции за Top GIFs, т.е. най-гледаните. Тук имате бутон за настройки. Това е приложението.
Следващо е Phone Silencer. Значи, вижте сега, спирате звука на телефона и излиза и това прозорче. Да видим само тук. Ето, избираме си час, в който тази програма ни помага да автоматично да си пусне звука. Настрояваме го на 1,5 на 13:30. Цъкаме ето тук. Звука на телефона в момента е спрян и след 9 минути в 13:30 звука ще се пусне автоматично. Това приложение влиза в голяма полза, ако например сте в час и спрете звука на телефона, обаче в междучасието сте забравили да го пуснете и тази програма ви помага за това. Обаче нека да го махнем. Така. Следващо приложение е Team Battery Bar. Ето, виждате тази лента. Също тя показва нивото на батерията. Имаме различни настройки. Примерно, колко да е дебело. Примерно ще напишем 15. И виждате, линията се отдебелява. Нека да върнем на Twitch, така е много голямо. Може да променяте местоположението и може да е горе или ето, вече е долу. Може да променяте и цветовете. И това е общо взето. Това е програма, която искам да покажа. Доста интересна програмка. Някой път това е доста дразнещо. Трябва да цъкнете няколко пъти. Така, програмата е PhotoGrid. С нея може да правите колажи. Значи, примерно избирате папка, от която искате да ги вземете. Избирате този. Next. Програмата автоматично ви ги наслагва. И ви ще изписа преди малко Shake. Ако разхватим телефона, вижте, отзад променя се бекграунда. Прямо така, освен това може да добавяте текст. Прямо не виждам много добре, тъй като гледам през екрана на таблета. Android Apps Review. Така, ето го текста. Може да го завъртате или да го смалявате. Прямо така. Малко да го завъртим. Така е. Ето. Можем да добавим и емотиконки. Ние имаме различни фигурки. Два прасенци. Така. Ето имаме едно прасенце. Ние също може да го въртим и да го размеряваме. И след това просто си запазваме колажа. Той трябва да изчака малко и готово. Това е приложението. Следващото е Sportal. Предполагам, че доста хора от вас го знаят и го имат изтеглен на телефоните си.
Това е официалното приложение на сайтът Спортал. Тук може да четете всякакви спортни новини. Ето ги последните. Тук може да изберете между различните спортове. Така. Тук има още. Така. Тук имате видео. Също новините, които са. Спортал TV. Тук имате направо директни онлайн стримове. Например, ако има някой матч, който може да гледате по телевизията, цъкате тук. И когато ви излязат, ето, и всичко е окей. Тук имате галерии от снимки и Live Score. Може да гледате резултата, който е в футболните матчове. В момента няма матч, който се играе, затова няма резултат. Например, като почне този, става 1-0 и ето го изписва и може да следите постоянно. Следващото приложение е много често го използвам. Но става така, не знам защо. Ето. Това приложение ви показва промоциите на различните приложения, игри от Play Store. Например, тази игра е намалена с 86%. Така постоянно разбирате за промоции и други неща. Доста често го ползвам. Всъщност, когато има нова игра или приложение на промоция, видва известие. Ето тук. Пише примерно има 9 приложения на промоция, намаление. Това е. Следващото приложение, което искам да ви покажа, всъщност е ето тази звездичка. На мен ми харесва много, като изключим този бъг, който има с многократните натискания. Тук може да се добавяме още страници. Примерно, може да добавяте още неща. Това. Например, избираме приложението карти. Така и ето го е него, готово. Тук може да се преименуваме страниците. Цъкнем тук. Там се избираме, ако имаме повече. Цъкаме тук. Ето може да добавим нов, да го преименуваме или да редактираме приложението, да добавяме и премахваме. Приложението е доста удобно. И последното, което ще ви покажа, е всъщност ето това. Тъй като някои телефони нямат такава лента за захранване. Ето. Тя всъщност е уиджет. Той е контрол на захранване, да. Ето го. Power Toggles се нарича уиджета. Значи имате опция за активиране или деактивиране на мобилните данни, за синхронизиране, включване и изключване, Wi-Fi, за фенерче,
които също използва светкавицата, ако имате на телефона. Аз нямам. Активиране на GPS-а, Bluetooth и настройка на яркостта. Уиджетът е доста удобен, като можете и да го променяте различни неща по него. Ето. Може да го променяте в различни цветове бутоните. И това е. Това е всичко за днес. Благодаря за гледанията. Не забравяйте да харесате, коментирате или се абонирате. И чао!